the gaming star. Streaming victories. Yeah! Здравейте, приятели, отново в канала ми. Сега ще видим как може да видим в тази игра. Не знам как е името. Иначе е много яка и ще видим колко може и колко е силна. В нея има оръжия. Ето ги оръжията. Пищакове има, нож, въже, има всичко. И днес ще разкриеме две неща. Кое с какво е свързано и кое не е свързано с тази игра. Сега ще видим. Може да ми е бързо. Не съм. Имам. Може да сме много бързи като Светкавица Макулинчов. Светкавица Макулинчов. Какво са направили? Са това са шерифите. Сега отиваме да видим кое в коя и каква ще има. Ние сега в момента не може да влезнем, защото е забранено. И да видим тук. Не, няма нищо. Продължаваме. Там мисля, че има сейл. Я видим на картата. Нема. Може да има уражен магазин. Сега там може в този оръжен магазин да си купим оръжие. Така може сме много силни. Това трябва пари. Имаме парички. Колко са? Не са толкова много. Айде. Ще ги дам. Не мога да си купа помпа. Помпата е много силна. Така мога ги избиеш. Накъде? Няма. Ето го оръжения магазин. Стана. Къде сме? Какво стана? Не го служих тук. Сега вече мога да видим какво му се убие. Какви пари сме изкарали сега. Я да видим тук. Коя помпа от тези? Не. Некои помпи могат да са заключени. Не. Но. Сега отиваме на
Не. Тази бомба може да цели в главата. Защо? Искам да я купа, тя би е много демидж. Еми, съжалявам. Не! Let's have a Okay, look. well, Ако maybe натисна. some other time. Let's have a look. Ай, пак ще пробвам. Да видим какви много хубави. Еми, ние тия почти пищакове ги имаме. Със сигурност. You spend much time in the parlor house? Every time I'm there, I thank God I'm armed. Съжалявам.